Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим днешния епизод по повод загубата на България от Италия с 0 на 2. Втора поредна загуба за селекцията на Ясен Петров. Този път като че ли обаче доста по-добра или по-скоро борбена игра. Жоро, твоето мнение? Еми, те се казаха вече мненията. Интересно изказване имаше на Ясен Петров след мача, че е видял на терена мъже. Може би също Швейцария, не знам като някакъв друг поле са играли, както де. Не искам да се заяждам излично. Факт е обаче, че играта беше доста по-бойка, доста по-мъжка, както се казва. Доста по-агресивна. Но е факт, че не липсва класа сега, няма какво да се лъжим. Факт е, че и съдята не поудряза малко. Малко. Еми, те се казва на дипломатичен език, въобще не поудряза съдята. Ако трябва да бъдем точни, може и при малко повече късмет, може мача да завърши един на един. Нали така? Казвам, може би. Може поне па 0 на 0 да беше завършил. Можеше и 0 на 0. Не беше изключен такъв резултат, наистина. Така иначе 2 на 0 за Италия. Те показаха, че са по-добри отбор. Но в сравнение с мача с Швейцария, нашите национали показаха, аз не мога да кажа израстване, но показаха много повече старания, много повече амбиции, много повече раздаване, което само по себе си така те стат да бъдат поощрени. И да се надяваме, така с, ако се продължи градацията, също Северна Ирландия, поне да вземем точка. Дай Боже. Иначе в чисто спортно-технически план няма кой знае какво да се добави. Пак казвам, заедно с тая амбиция, с тая агресия, която показаха, като че ли бяха и по-старателни, по-прецизни в отиграванията. Допуснаха се и грешки. И пак нека да отбележим, че Италия е един много силен отбор с качествени футболисти, който винаги във всяко едно първенство, било то европейско или световно, е сред фаворитите. Някакво да се лъжим. Италия е световна футболна сила. И поради тая причина, мисля, че нашия национален отбор се представи достойно. Може би особено, на фона на състоянието, което е в момента, като цяло българския футбол. Може би да отдадем заслужението на Ясен Петров, който за 3 дена направи нужните корекции, най-вече от към състав. До доста промени. Явно са имали разговор, сериозен. Мисля, че да. Да, слушам. Защото резила срещу Швейцария не беше толкова като числово изражение на резултата, защото 1-3 винаги можеш да загубиш, но най-вече от към игра, особено през първото полувреме, докато сега видяхме далеч по-концентрирана игра през всичките 90 минути. Направихме няколко, не много, но няколко не лоши контратаки. То беше... Определено имаше разлика и разликата е в така възходяща градация. И дай Боже наистина да продължи в третия матч, където вече може да се надяваме на точка, защо не е на три. Лошото, Жора, за мен, ако трябва да продължим предното ни предаване за националния отбор, когато поискахме и оставки от БФС, смятам там, моето мнение за оставки в БФС си остава. Без значение. Там напълно заслужено и няма как това да се промени за 3 дни. Лошото е, че ни докараха до там в момента да сме доволни, да не кажа щастливи, но доволни на загуба. Било то и от Италия. Това е положението. Мисля, се радваме на малко по-смела игра, за нас е успех. Ами да, това ми беше мисълта, че до там са надокарали на 3-4 контратаки за 90 минути. През останалото време сега някакво се ложим общо взето опълченците на Шипка, макар пак да казвам с много компактна, много прецизна игра, но общо взето в нашата половина и пред нашето наказателно поле. Така беше. Доминираха италианците. Видимо си бяха по-класния отбор, но пак искам да ги отбележа, че това е рецептата за тези мачове, не за тези мачове, за всеки един матч. Няма ли раздаване, няма ли дисциплина, няма ли амбиции и агресия,
няма как да има какъвто и да е било резултат. Било то минимална загуба или някаква точица срещу по-непретенциозен съперник, много трудно ще става, няма как да стане. И то всъщност Петър Купчев постигна що горе, но добри резултати, то не е и що горе. Победа над кошмара ни Швеция, победа над Холандия. Именно на този принцип, поне според мен. Ами с дисциплина, с немски менталитет. И Ясен Петров е знаеш човек, можеш човек, вече има доста сериозен опит. Мисля, че трябва да му се гласува малко повече доверие, повече търпение и може би ще се научат нещата. Абсолютно и пак повторям тезата от предното предаване, че задължително трябва да има подмладяване, просто е безмислено. На фона на няколко по-опитни играчи да се изгражда новия отбор, без да се търсят непременно резултати. И без поне една-две години. И без той и ония да се бъркат в работата на селекционера. Ами, това да. Там вече е другите дълбини на Българския футболен съюз. Може би тези дълбини, тези изкопани дълбини през последните десетилетия, доведоха до ерозията в нашия футбол, защото това не е от ден-два или седмица или месец. Това се наслага години наред. Кой менеджер, кой шеф, кой директор, кой президент се обажда. И то не е само за националния отбор, а и за много други неща. Да не говорим за съдийство, да не говорим друга тема. Може ли да направим... Нека се пак да приключим позитивно. Според мен да им пожелам успех на момчета. Каквото и да означава това срещу Северна Ирландия. Аз бих им пожелал по-добра игра и вече поне някакъв актив да спечелим. Еми, ако вървим в възходящата линия, която показаха от мача с Швейцария до мача с Италия, ми се струва, че имаме шансове поне за точка. Имаме шансове, но срещу Северна Ирландия те са... Просто толкова са ни занижени критериите. Вече, че би трябвало да сме доволни на точката. Да. Макар, че казвам, Северна Ирландия са бойци. Там трябва да се играе много, много сериозно, много агресивно. Те са в британската школа. Така че, както обичат да казват нашите футболни треньори, на 120%. Каквото и да означава това. Накрая може ли да направим едно обобщение? Доверие за Ясен Петров и оставки в БФС. Задължително. Мисля, че е много добре формулирано. Еми, добре, Жоро. Да приключваме okay. с този епизод. Малко по-късно ще се включим и с още един по твоята част вече за едни други промени на стадион Българска армия. Окей, давай. Добре, чао за сега. Чакам. Айде.